Днес моето поколение и 50 годишните си спомняме хайките за Белене и Ловеч. Ние знаехме за тях. Мнозина твърдят, че не са чували нищо за лагери или че не са знаели колко жестоко е било там. Не ви вярваме, мили хора. Особено на вас, които бяхте в веригата на властта, по квартали, предприятия, обществени организации, районни и окръжни комитети на БКП, поделения на МВР, служители от висшия ешелон. Нали през вашите канцеларии минаваха справките и характеристиките? Може би не всички сте знаели колко жестоко е там, но е достатъчно, че сте приемали съществуването на такива лагери. Одобрявали сте произвола с действието и бездействието си. Голяма е вината ви.